Уоу! Приятели! Жив съм! Както виждате, леле, аз се вълнувам, чак не мога да започна клипа. Както виждате, нов плеймат съм взел специално за новия клип. Magic Playmat. Това е от Edge of Eternity плеймата. Пишете ми, ако искате такива плеймати. Време е да отворим един от продуктите, който аз съм толкова надъхан, толкова хайпнат, и да ви кажа моето истинско реално мнение за продукта. Да ви кажа защо смятам, че не се възприе добре, да ви кажа защо аз виждам толкова много потенциал в него и просто ще си отваряме, ще се насладим на всичко. Ще ви кажа какво има в бъндъла. Има колектор бокс, има колектор пак и 9 плейбустера, също има зарче, има фойл лендове и промота. Като цяло, такива спешалти продукти на мен много ми харесват, защото са нещо различно, нещо нестандартно. Само малко да оправя тук. Така. Не знам дали оправих нещо, ама както и да е. Та нещо нестандартно са много супер прекрасен айтъм е за дисплей, на мен много ми допада. А и като цяло, аз не знам дали в момента младежите разбират. Както и да е. Та не знам дали младежите разбират какво означава костенурките нинджа за нас, за малко по-големите, защото човек, това IP е... Аз не знам с какво точно да го сравна. Сега тук има някакво като постерче такова. Да споделиш пица с нас, с никой нищо няма да споделям. Само... Леле, аз съм забрал да правя опенинги. Така. Махаме го това. По принцип така се маха и се взима промото, ама аз съм индианец. Махам ги тия хартийки и без това. Много е яко. Наистина все едно отваряш пица. Буквално доминус все едно отваряш. Така, готово. Индиана Джонс най-накрая се оправи с пакетажа. Ето и промотата. Опа, чакай, че не снимам хубаво промото. Food Chain. Я да видим, тази карта май е трикатска. Чай тук да не разкъсам, да направя 100 бели. На мен ми се иска по-често да правя опенинги, ама нещо тия дни с времето съм. Само че нещо не ми харесва така. Май така го оправих. Food Chain е първото промо и Commander Plate е второто. Аз не знам дали има различни помежду другото или са само тия двете, ама мисля, че са различни тук. Сега, едно от нещата, които на мен не ми харесва в този продукт и смятам, че и на хората не им харесва, е тия лендове са си направо не са готини, сега няма какво да се лъжеме. И като цяло това, което по самия пакетаж малко не ми хареса, е, че те няма как и да го направят по друг начин, обаче тук има един луфт, който така малко не е готино, ама сега какво да направиш? Каквото е, такова е. Сега, най-накрая да го махнем това. Аз едвам дочаках помежду другото да го снимам този клип. Аз всеки ден виках за следващия ден, за следващия и ето ни най-накрая. Да, не знам защо, ама не мога да си оправя да ми стане удобно. Да, защо така? Готово. Мисля, че най-накрая оправихме нещата. 9 плейпака и един колектор. Само промотата тук нека да ги сливна даже, защото не знам. Може и да са малко по-скъпичките, понеже GamePeace Army искат да играят Commander с тях. Иначе като цяло, това, което искам да кажа е, че продуктът в момента е супер подценен и след години хората ще съжаляват със сигурност за това, че не са се възползвали на тази добра цена. Но както и да е това, историята винаги се повтаря помежду другото. Готово. Така, има някои артове, които и на мен не ми допадат. Ето, с това нещо мога да се съглася с интернет. Има някои артове, като ето този, който просто
изобщо се губи магията на IP-то и можеха да си поиграят много повече. Ето, примерно това, окей, тук горе-долу стават нещата, обаче ето, примерно този арт не струва. Кранк, Ултрон. Сега аз не знам плеябъл ли са картите. Ще видим в бъдеще как ще е. Това е готин арт по принцип. Можеха да добавят, примерно от четвъртия сезон, можеха да добавят там самурайските неща, можеха да добавят дракони, Сирилайс неща. Ето и първата косенурка. Микеланджело. Какво е това? Best Friend. Айде бе, Best Friend. Първия реар е това фактически. Ето имаме Splinter. Radical Rat. Да, можеха да си поиграят с това арт, ама нищо. Ето един лент и токен Mutagen. Абе, като цяло 50-50 са за сега нещата с артовете. И аз не съм за момента впечатлен. Това, което гледах е, че този слот, който е екстра слота с комикс кориците, е готин. Така че евентуално ние търсим в момента сега от колектор бокса ще търсим, разбира се, подписаните карти. Ама нека да видим сега. Аз не знам сега камъните дали са ви интересни, ама ето малко се повтарят, понеже сета е малък. Това също е малко. Ето и първия готин арт, Кейси Джонс. За този слот ви говорех, алтернативния. Това са готините артове, дето на мен ми харесват. Ама много ми харесват на мен, не знам. Аз съм си май фен. Да, аз съм си май фенбой. Ето, Леонардо Big Brother. Като Big Brother, бе, знаете, Big Brother. Ето, Леонардо Техник. Така, още един къмън. Това е много яко. Purple Dragon Pink. Това са тия пурпурния дракон, тия гадните, злодеите. Яко. Има някои готини неща. Сега аз не знам защо толкова негативизъм се изля. Да, можеха природа да направят това на помпане, сега ми излезе от мозъка, как се казваше. Можеше. April можеше малко да си поиграят. И като цяло можеха да добавят малко повече карти от 2003 година. Ама то сега в един сет всичко ли трябва да се добави. Сега съм по принцип голямо мранкало, като става на въпрос за продукта да е винаги по-добър. И аз смятам, че всички ние искаме продуктите винаги да са по-добри от предишния, винаги да има повече чейз, винаги да... Обаче понякога просто не става. Ето, първия Шрьодер. Помежду другото, една от картите, която искам да ми се падне, е Супер Шрьодер. Още един такъв арт. Малко пиксел арт. Кейси Джонс. Леле като малък. Колко съм имитирал Кейси Джонс, ако знаете. Боже. Ето и Uncommon Foil и още един лент. Да. Като цяло добре се получават нещата. Сега аз това, което ще направя, просто не можех да чакам повече и исках да отворя продукта, но това, което ще направя е сега като ми дойде пратката с Gothic, това е алърт сега, ще отворя, нали, както и Gothic, така и Flesh and Blood, така и ще отворя още един пица бъндъл с още един Play Box цял. А може и да отворя на лайф един кейс от плейбоксове, защото, пак казвам, аз съм фен и вярвам в бъдещето на продукта. Аз смятам, че overall е супер. Просто в момента не е добре възприет от публиката, понеже самия юнивърс на Magic малко не съответства с костенурките нинджа. И това е което е. Това е истината. Ето Кранк. Ето един Foil Rare. И още... Да, сета е малко малък. Наистина има карти, които се повтарят. Но това е което със сигурност хората, които сравняват костенурките нинджа с Spider-Man са в огромна грешка по принцип, понеже според мен, пак казвам, не налагам нали, на никой
моето мнение, но ми се струва, че сета е много по-дълбок. Много по-дълбок. Има я колекционерската част, имаш редица карти, които можеш да чейсваш, има карти, които си струват да бъдат оценени. Можеш и да има Serialized карт, даже щеше да е супер. Ако си спомняте анимацията, може да напишете в коментарите, имаше едни 4 духа, които още в първия сезон се появяват. Можеха да ги направят тях 4, обаче това е което е. Още рери, нито един митик до сега не сме пулнали, обаче не. Да, това е. Да, и токените не са... Малко джънк са токените, а колектор пакетчето е за последния удар. Помежду другото, колектор паковете са много яки. Наистина, много ми харесват с Шродер. Аз още зимата, като видях анонса на сета, много бях надъхан. Със сигурност след години ще бъдем възнаградени тия, които сме повярвали, понеже аз ви казах и в предишните видеа, че просто времето намира начин да си свърши работата. Ето още един Uncommon. Ето, Рафаел the Night Watcher. Супер. Не, няма гръб. Да, то е рейър къв гръб да има, обаче примерно това много ми допада. Точно е такъв стил артове. Браво. Ето и първия Микик. Тритератоните. Ето още един Фут Елит. Това са елитната гвардия. Да. 195 карти има в обикновеното регулар издание, плюс там още не знам колко от екстрата. 200 и няколко карти може да дръпнеш от регулар паковете. Ето. Реванша на Шродер. Nobody. Тая жаба така и не си я спомням. Ето, примерно April. Това е много ужасен арт. Изобщо ужасно. И сега аз не мога, нали, само да го похваля, трябва да кажа, нали, което не ми харесва, защото има и неща, които не ми харесват. Обаче, така още един такъв common и още един лент, който е тия тунелите. Става. Добре. Аз обаче нямам търпение да отворя колектор пакчето. Сега писаха ми за лайв кога ще има. Ще направим лайв съвсем скоро. Просто искам всички пратки най-накрая да дойдат. Искам времето малко да ми се регулира, понеже наистина напоследък с времето. То изглежда, че имам време, защото снимам постоянно, обаче аз снимам по 2-3 клипа на ден. Качвам ги, правя, струвам, така че... Това е една от също скъпите карти, 5-6 евро. Нещо такова. Това ги направи мутанти. И последен плей пак преди черешката на тортата. Ще е интересно, аз ще правя апдейти на всеки 90 дена, какво се случва с Ninja Turtles и с Spider-Man. Да, от тук насетне ще правя такива апдейти, за да видим кога какво ще стане. И се надяваме нещата да се случат по план. Ако ли не, ще има да си отваряме и така. Сега какво да кажа. Още, ето, Леонардо Big Brother. Браво е Big Brother. Ето още един светещ Uncommon и нека да се захващаме с сериозната част. Да, тия пакети са пакетирани тук в Белгия, не са от тия японските. Така, ето е първия. Аз сега съм край. Заключен съм, в режим съм вече. Край. Добре, първият Common. Бакстър Стокман. Мутанта. Да, това е с... да, няма проблеми. Това е отвратително. Да, това е още по-отвратителен арт. Нунчако. Харт Вон. Добре. Така, ето е първия. Да, ние го пулнахме. Не сме. Окей. Това е такава техника скъпаняшка.
Да, ето един гаден лент. Така, ето един митик, Кранк. Това би трябвало да бъде една от чейс картите, помежду другото. Стария Кранк. Обаче аз търся съвсем друго. Big Apple. Ето. Mutant Man. Прескочих я. Гаден много. Микеланджело. И Mutagen. Приятели, като цяло, ми се отваря още. Много още ми се отваря от този сет. Искам да пулна всички готини карти, искам да пулна супер Шрьодер на Fracture Foil, искам да ги пулна и да ги събера всички нинджи. Обаче това е за днешния опенинг като цяло. Моето искрено, истинско мнение за продукта, че има какво да се желае, има какво да се добави и все пак продукта не е толкова лош, колкото пазара си представя. Специалните неща, като пица бъндала, като колектор бокса, смятам, че си заслужават. Смятам, че на такъв прайс пойнт почти не виждам риск, но в края на деня всеки решава какво и как да си пазарува. В един вариант може да си купиш Pokemon Elite Trainer Box или да си купиш Magic Collector Box. И за мен просто да, спирам до тук. Това ще остане за друго видео. И надявам се опенинга да ви е харесал. На мен лично ми хареса. Виждаме се в следващото видео.